Злият фокусник. Томи, запомни, приятел, кашнеш веднъж за А, 2 пъти за Б, мигаш 3 пъти за С. И ако е Д, Добре, ако е Д, направи така. Няма да стане. Забрави. Да, прав си. Да използваме техника. Текстови съобщения, бейби. Не, Газ, няма да ти помагам да мамиш. Но аз не съм учил, приятел, отчаян съм. Както винаги ще получиш 2. Приятел, ако получа 2, ме чака поправителен. Не ме изпращай на поправителен. Може би има начин да се измъкне от решаването на теста. Фермата за въшки, о да! Въшчици, елате тук! О, скачайте на главата ми! Хайде! Така ли? Мислиш ли, че хилавите ти крилца могат да те защитят, слабак? Газ, какви ги вършиш там? Мисля, че имам въшки. Виждате ли? Заминавай при сестрата. При сестрата? Не може ли у дома? Не. Трябва да отидеш при сестрата и да вземеш бележка. А после може би и при училищния психиатър. Да вървим, момчета! Чудесно! Вижте, има резултат! Стой мирно! Трябва да пощя гнидите на противните училищни хлапета, вместо да бъда на сцената. Искаш ли да ви забавлявам на рождения ти ден, момиченце? Аз съм фокусник! Да! Моля ви! Добре, добре. Можеш да си вървиш. Ето колко ниско е принуден да падне един велик магьосник. И всичко това заради онова любопитно гнусно хлапе. Само ако го видя отново ще... Хей, това е, господин, няма нищо в ръкава ми. Как са фокусите? Какво има в ръкава ми? Голяма пръдя! Пипнахте! Имаш готин кабинет, магьоснико? Слушай, трябва ми бележка, която да ме освободи от училище. Ще ме уредиш ли? О, ще те уредя, разбира се. С отмъщение! Успокой топката! Стига, Хекс, това беше шега! Затвори я стих! Бях принуден 6 седмици да бъда сестра в училище заради те. Може би трябва да ти покажа какво съм научил. Какво ще кажеш за присаждане на мозък? Никога не са ни учили на това, но колко трудно може да е. Как мина контролното? Не го правихме. Господин Ларсън толкова се зарадва, че се отърва от Газ, че ни даде бомбони и ни пусна в междучасие. Леле! Иска ми се Газ да беше в моя клас. Забрави, че го казах. Какво има за обяд? Свинско желе. Точно това ядохме и вчера. Беше много голямо прасе. Следващият. Запомнете, никакъв десерт, докато не видя празни чинии. Няма проблем. Нали за това, Джимен? Приятен ден, госпожо. Хекс, какво правиш тук? Това ако не е Томи Пъзлюто, който е дошъл да спаси приятеля си. Ето! Газ! Добре ли си? О, мисля, че приятелчето ти е по-добре от всякога. Да, скок.
му направил, Хекс? Това, което прави всяка сестра. Премерих му температурата, проверих му пулса и после му направих мозъчна трансплантация. Не си! Върни го обратно! Бих го върнал, но чакам учениците от трети клас да дойдат, за да проверя слуха им. Добре, Хекс, изпроси си го! Ей! Махни се! Престани! Опитвам се да ти помогна! Докъде бяхме стигнали? Спомних си. Добре, Хекс, сам си го изпроси. Да, вилно. Добре, Хекс, ти си го изпроси. Дръж го, робот бой! Дано да си го проверил за въшки. Робот бой сърби! Като истинско момче! Това ще отвлече вниманието му. Твой ред е. Настъпи време и за твоя преглед. Виждам, че все още не си се развил на височина. Сега да проверим кръвното ти налягане. Престо, странго, мамбо, джамбо! Може да те заболи много. Робот бой! Газ! Помощ! Не мога! Много сърби! Много добре. Сега, какъв вид номер да измисля, за да те изненадам? Мога да ти направя заешка опашка или маймунско лице. Не мога да реша. Ще те замразя и ще реша по-късно. Може би вече ще се замисляш, преди да прекъснеш фокусник, докато е на сцената. Хей, досадникът! Фокусите ти не струват? Можеш ли да накараш досадата ми да изчезне? Това се казва номер! Сега, след като сложих мозъка ти на противното момче, си мислиш, че ще можеш да ме разиграваш като него? Няма да позволя това да се случи. Ей, не знам кое е по-противно. Фокусите ти или дъхът ти? Фокус, мокус, барабокус. Кажи, зеле! Ах ти малък! Противен! Спрей за въшки, дано действа. Хей, Хекс! Можеш ли да извадиш малко самоуважение от чапката си, а? Ти глупав малък! Благодаря, Томи! Робот бой, не сърби вече! Какво мислите, че правите, малки плъхове? Хей, господин Хекс! Аз... Нека да го обсъдим. Ще ви превърна в огромни плъхове! Рататуй! Не можете да го направите! Аз съм магиосник! Не! Ти малък плъх сега! Запомнете! Малки глупаци! Още не сте видели моя последен номер! Леле, не беше лош финал все пак. Хайде, дебеланко, ще се справиш! Хайде, птичи мозък, това ли е най-доброто, което можеш? Какво ще правим с него?